Здравейте хора, аз съм Пръггеймер и днес играем Six Gun Multiplayer и се хакнах. В скоро време ще направя клипи как да хаквате. Така. Добре, има там сега едно оръжие. Ето го. Искам това. Мога да се го купа. Ое. На синглплеера ще го вира толкова. Как така? Пълни се, бе! Абе! Аз съм скатната игра, вие не сте. Малето, се едно се разчекнал. Мале, аз го подпалих, а то още. Ама аз съм от силите, бе. 13 на 3. Колко сме силни. Той извади якото оръжие. Ма също яко. Не мислите ли? Време е да тръчам по-бързо. Аре, де. Ама то от моите. Ами за какво не стреля? Не от моите. Лата. Нека си тапак, дето е нуб, ме уби и не си е хакна. О май гуд. Това не мога да го повярвам вече. Купи. Време да умрете всички. Време да тръкам бързо. Кой го би аз? Сигурно. Гоу! Аз съм от червените това път, бе. Лукам. Толк лук! О, мага! Ретим тек, бе. Нещо. Нали то твоите, да. Къде сте сини таки? Къде сте, бе, сините? Чужи грехове, дали нарада. Аз ще ги търся накрая. Нали аз съм от... Да, от червените съм. Това е убит. Ето те. Не я хакнала, ама е добър. Да. Че има някакво съследен. Дето аз имам. Когато съм и при това, когато я тук отстрани съм червен, това... Окей, да ви... И сега ще видите. Къде сте? Къде сте? Най-сетния. Идвам. Нека да стана невидим. Спомням това да посключих. Да. Нека да съм невидим. Как? Чекам ако е, бати бъга. Аз имам вип. Ама бронз.
Абе, какво ми пука? Това е проблем. Аз съм имал вип. Това е за голд вип. Искам толкова да го спробвам сега. Ама на синглплеер сега трябва да се връща към мултиплеер. Искаме с този кон да лети. Може и да лети, ама също време. Защото този кон може да се купи с VIP бронз. Тук ли съм бил? Много ми пука, бе. Малко това турбо до гумаина. Няма па се регенерирам, аз съм пич. Уоу, батия кон. Просто много як кон. Селфи. За тези, които не знаят как се снима екрана на телефона, ако ползвате Samsung, това е голямото копче. И аз пък коня кола бутона за включване. Да. Уоу, това е много бързо. Ама много малко си. Малко не струва толкова. Стих се как ще струва. И така. Ама е много яко. Обаче. Това ме кефи. Тя е малко да екипна. Това. Значи, че съм як. Да видим. Как съм. Да се върна към мултиплеера. Чакай малко. Мога да се съда. Ще се казва БГ Description. Къде раздам? Про Description. И за 10 000, омага. Дано да се създаде. Я се чуя към моя си ганг. Аре де. Но ми пука. Мама ти да. Не кам какво по-добре. Сетих се, ще изключа и Wi-Fi от рутера. Да. Мога да се джойна, ама аз не съм. Ама ме кефи толкова. Мен. Аз трябва да правя поредица на играта, просто така снимам. За кеф и удоволствие. Най-сетне да има нещо, което не ми спасва метеоръжка. Не, шоят! Или това, може би ли шоят. Газ, конче, газ. Газ.
Газ, дай ми газ. Так, хора, това ще е всичко. Това е целият клип. Надявам се да ви е харесал, ако така. Можете да се абонирате, харесате, споделете и коментирате този клип. Да. Благодаря, че го гледахте и чао! Бабо, мамата, чао!